Не може, има кадри, където събиза клан, отваря си устата. Виж, аз се отказвам да работя. Снимаме моркова, палят такова. Край, който иска да го... Не пали нищо. Я му слага моркова, ние записваме. Ще има много пути. Че тракети 100 работи едновременно. На моркова къде? На наксинхрон ще го направим. Дай го изядам! Кой изяде моркова? Добре, гръмбата сега това. Кой гръмба? Да гръмнат. Е, да гръмнем малко. Децата им казахме и отиваме вътре. Къде е моркова сега? На дядо мразва го отичат с такива работи. Ама чакай сега. Виж сега, на той трябва да се снима той моркова. Да. Снима ли го моркова? Не, сега! Той тук, бе! Къде отиваме? Бързо, бе! Дайте! Пусти, пусти! Уважаеми слушатели, вие сте с предаването «Авторът и неговата публика». Днес авторите са трима – Джеки, Джони и Чарли. Авторите на култовия филм за кучето Спаси котката Нели, който разсмя хиляди деца и възрастни. Тръгваме! Опа! Хайде сега! Ура! През 80-те години тримата създадоха легендарните мозайки, които вървяха вместо кинопрегледите. Много хора си купуваха билети за кино, а след мозайката си тръгваха. Представете си какви са били филмите. Съобщение! Джеки, Джони и Чарли не успяха да окажат влияние върху тоталитарната система, но и тя не успя да им повлияе. Тримата никога не са учили кино, но това не им попречи вече 40 години да правят филми заедно. Христо Илиев, Чарли, сценарист, изначалната движеща сила на тримата киноразбойници. Ето ти. Имаме предостатъчно домати. Палма, маслина, грозде няколко вида. Арония. Да. И магнолия. Ето. Първата начушка. Първата чушка. Хайде, хайде, остави бустана, тоя бустан. Георги Стоев. Джеки. Режисьор. Аз ще кажа за Джеки. Да. Защо е режисьор той? Всъщност Джеки никога не искал да бъде режисьор. А едно колеги казва, че не може много. Обаче той много обича да е актьор. Обаче другите режисьори не го взимат. И затова той е принуден да взима, да прави филми като режисьор, за да може да си играе собствените филми. Примерно в Спаси Нели, този, в големия филм Спаси Нели, играех роля на куче. Защото, нали, където кучето скача в трубата и после трябва мама да ритне трубата. Трубата трябва да мърда и някой трябва да влезе от тази. Най-трудните роли ги изпълнявам, Джеки, и затова тази роля, дето питаш, защипване главата, кой ще се съгласи? И затова трябва да падна от тръба с главата. Трябва да му защипе главата. Георги Пенков, Джони. Инженер по акустика, старши научен сътрудник, кандидат на техническите науки. Драги зрители, от древни времена животът в селищата се е съсредоточавал около домашното огнище. И малкият пушък, който коминчето на селската къщичка е изпускало, е символ на живот. Там, където има пушък, има живот. Там, където няма пушек, няма живот. В днешния модерен век, в който живееме, с въвеждането на химизацията, автоматизацията, кибернетизацията и топлоелектрическите централи, пушекът изчезна от домашното огнище. И тази силна атавистична нужда ни кара ние да въведеме един нов метод и прави чест на град Перник,
че именно този град, в който общо взето се знае, че пушекът не липсва, въвежда така наречените колективни комини, колективен пушек. Въвежда се новата система, при която един общ комин опушва един цел блок, така че всички семейства от този блок могат да получат нужното им количество домашен пушек. С това отново се възвръща онзи загубен уют, който ние така много се нуждаем. Обичам нашата страна, нашата любима държава, България, България! Защото съм подарово с пророков българин, моето знаме конската опашка, 681 година се образува в славено-българската влюбена държава. А музиканта трябва да умее всичко по-малко да изпълнява. Гръцко, сръбско, турско, индийско, ако трябва и шлагери да свири. Така е, точно така. Това нищо общо не е. Работих 39 години в института НИПИРМТБ, което значи научно-изследователски и проектантски институт по развитие материално-техническата база в духовната област. Това заглавие беше измислено от Комитета за култура, който доста често измисляше такива културни заглавия. Между другото, 87-8 година трябва да е било, с Чарли заедно направихме филм за Джони. Ей, поне сме приятели, естествено. Халваджията за бузаджията. Започнахме да правим хумористичното сатирично приложение «Фокус». И тогава така се събрахме Милчо Левиев, Борис Димовски, Рангел Вълчанов, Бай Димо Коларов, неспокойния, макар и мързелив, Оскар Кристанов, Йордан Радичков. И така Джони Пенков първо ни помагаше като тон режисьор. И веднъж ни трябваше да открием без дъщем истинското му призвание. Пишем 5-6 различни дикторски текста, нищо не отива. Най-после Джони Пенков зарязва готовия текст и почва да импровизира. И е така, другари, знаете ли за какво сме се събрали днеска тука? Днеска, другари, аз съм ви извикал да обсъдим някои основни градоустройствени положения. А именно, черквата Александър Невски. Кой я е строил тая черква? Какво е мислил, когато е строил? И за какво е строил? Това не мога да ви кажа. Но много затруднява тя нашия транспорт градски. И ето какво. Ако ние чрез някакви средства примахнем тази черква и да заравниме самия площад, то ще се получи едно голямо облегчение за транспорта. А тези там иконите, които кой знае за какво са ги окачили, ние може да ги обмениме за валута и по този начин да получиме ценни за нашето стопанство нафтени печки, хладилници и плочки за баня. Чрез фокусите гласът му стана толкова популярен, че децата след това го имитираха. Той получи всенародна обич и всенародното призвание простак номер едно на републиката. Аз кръстих филма, защото много хубаво от контекста, взето първи простак на републиката. Дой Ралин като каза това, след това опъна една реч срещу номенклатурата, която беше малко, викам, тук сигурно няма начин на директора на студията да не рипне, но викам, а сега ще се бориме. Пускам аз филма, гледа той филма. Джеки вика, много добре, само на нещо трябва да се направи, да се коригира. Знам, сега стои на номенклатурата се хванем. Обаче той вика, всичко много хубаво, единствено само трябва да смени заглавието. Първи посак на републиката. Хората ще помислят, че е филм за Тодор Живков. На първото стъпало няма смет и второто стъпало се измете, на третото стъпало няма смет, но моля ви, наивни не бъдете. Не се измита лесно този смет, но моля ви, назад се обърнете. На първото стъпало има смет, на второто, на третото, на всички, ако щете. На първото стъпало няма смет и второто стъпало се измете, на третото стъпало няма смет, но моля ви, назад се обърнете. Има смет, но няма сметка.
Абе, то столовата требало се мете отгоре на доле, бе. Знаете ли кой е Петулъчка? Не знаете. Къде ще знаете? Петулъчка, това е тази най-висшата номенклатура. Нали? Политбюро, ЦК на БКП и там други. Така, обаче много, доста ограничен кръг. Имахме собствена телефонна връзка. Нали, всеки получаваше един червен телефон, на който имаше Петулъчка на направена, и те можеха директно да се избират помежду си, можеш и на Тодор Вишко да се обадиш. Нали. И ние отиваме при директора, гледам, секретарката я няма. Викам, че да чукнем моя път директора да си е там. Нали, чукнахме и директора го няма. И втараме звъни Петулъчката. Нали. И Чарли отиде до телефона, дигна Петулъчката и вика, я си еби путката майна! Фрас! Нали? Ето го. Ето го. Подслушва. Е това нещо. Винаги ти вътре в тебе врача. Аз си отвориш устата и интернационал отвътре те джигне. Внимавай. Тази баба никога не се е правила на ударена, дето я записах на ония ден. Коя записахте? Ами, Джеки, без тебе ти режисьора не присъства винаги на всичко. Баба ножонка. Режисьора присъства с големи букви в надписите. А по снимане защо трябва и там да се мори? Я бях и партийка на много време. Партийка бях. И като ще идвам на събирание, ме критикуваха. И тие ме критикуваха, ама я казваш така. От партията мога да се остая, но от Бога не се остая. И така си карам, да, години всичките, като стана утрента са омие, и каже, Бог да ми е не преше, я поделя. И работа цял ден, работа за млада жена. Харесвам си образите, аз като документалист. Те хора, с които се занимахме, ние те, и като кинокритиците, чудаците, викат тия, викат. Най-нормалните хора, как минаваха така, можеше да се такова, че са чудаци. Това са мали чудаци. Той човек има вътрешно самочувствие. Той мисли. Мисли със своя ум. Не с това, което витае. Бе голям разбойник. Не ми така прилича на физиката, но бях си дете на улицата. И винаги тук ходих с тук в два с крак, я крак от стол. Тук в ръкава. Я парче маркуч. Като кажеш така, оп, маркуч, но ние, айде, се бием. Много нафукам в училище, познавам ги, плескам по нов ученик, обаче се държи като стара служба, нали? Подръжвам тоня, няколко ги направих им фатки, няколко, плеснах няколко души и всички веднага казаха е. Обаче не щеше една година, година и половина. И едно момче от тия, дето подчинените, дето си ги плескаха по врата, кога искаме такова, срещу нас живееше. Каза Якна, вика, айде се борим. И почвам се борим. И той е по-як. И накрая ме натисна, пребори ме. И веднага друг изкочи, следващия, вика, айде с мен да се бориш. Оп, пребори ме и той. И един трети, и той ме пребори. А това беше вече голям срам. И аз като се скрих, както бех уличник, само по улиците, нали? Се скрих, не смея носа да си подам навънка. И какво да правиш, като седиш? Страхотно четене. Открих четенето, благодарение на това, че ме набиха. Значи трябва и малко бой. На времето моите съученици там в градинката на седмочислената се събираха, там на една печица седат и ви пушат. И аз ги виждам, отивам да ги видя, нали? И се приближавам към тех, обаче така, нали, като с моята... И по едно време гледам, това съвсем не са моите съученици, никакви други хора, нали, които ме погледнаха много стреснато. И аз сега какво да правя, какво да им кажа? Нищо. Обърнах се. Граждани и селени гости, Русозопол, не изпускайте последната възможност да си купите най-новите литературни произведения на Георги Стоев и Георги Пенков. Сега, който купи книжка, получава 100 безплатни минути да говори с жена си в кухнята.
Господин Пенков! Джони! Вие имаш Джони! Токос! Елате! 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 Ето ти е насам! Айде насам, народе! Духовна храна! Я изгоди още книга, те включително да е да малко. Още една има! Има още една книга! Ало, печатарите! По-бързо, момчета! При купуване на три книги получавате и домат. Ракейка искаш ли? Смокинова ракейка. Ето, така да. Ето, страхотна снимка. Айде, авторите още са живи! Сега, имайте предвид, че това като умре ще струва много скъпо. Да, не, защото първо е с перде, нали, който иска който иска да види. А второ е с такова. Тя е с отведена на ръка. Това е всека отделна е отведена. Ето, а беха, прописаха и се подмладиха, бе. И накрая се казва, каким ти бил, таким и остал са. Ариел Маладой. Няма начин, копере. Да, ще става по-безгрижно, да? Да, бе, да. Добре. Хайде, чао. Всичко хубаво. Със здраве. Хайде. Браво, хора. Добре? Да. Добре, добре. Добре. Да, да ви видя до къде сте стигнали. Да. В развитието си. Но никъде до къде сте стигнали. Джеки, не дей прояжда и не дей пропушва. Не, не, аз няма да пропушвам. Яшко, каквото трябва, няма... Няма, няма да го... Стига вече. И алкохол на не дей. И да станеш нов човек. Да постигне поначало човек нещо в живота си, трябва да притежава щипка богоугоден мръзъл. Сега, някой казва, че при мен е било повече от щипка. Нали, това е вече въпрос на такъв, въпрос на дискусия. Сега, верно е, че имало, където месеци нищо не съм вършил и само така съм лежал в кръвата. Нали, но въпреки това смятам, че не съм мръзлив, когато най-вече, когато имам да правя нещо, което ми е интересно. Лошото е, че много малко неща са ми. Много малко неща са ми интересни. Васил Цонев, не си спомням точно как се запознахме. Но аз тогава бях срамежлив и Васил Цонев ме взе под свое крило и ме научи да не се срамувам, за което съм му много благодарен. И почнахме да правим разни щуроти групово. Примерно хора на Софийските учителки той създаде, беше диригент. Като Софийските учителки бяха повече момчета. И ходихме по незнайни рождени дни, вървиме по улиците, като чуеме някъде, че има веселба, звъниме, отварят ни, изнасяме програма, ядеме, пиеме, отиваме си, отиваме на друго място. Това са смокини и закъртаем, виж как е избила побеляла толкова съставки. Странджа, вятър работа. Това да помириш сега на какво се прави ракия. Това е упражнението, с което могат да се правят и следните неща.
Телефона. Джеки ме търси. Ало? Да, говори Странджа. Изгри. Леля Злат. Аз съм в Странджа и развали записа. Таман най-хубавия шум. И изведнъж се чува мобилен телефон. Да, от листата на една топола. Да. Да, добре. Айде. Изключваме го това нещо, дето не развали записа. Хубав вятър. Черни новини имаше един вестник. Гледам обявите, продавам джип. Аз си умах джипка. Обадихме се на Джон, вика на джипка си продава да я купим. Айде, и Джон вика да купим. Всички да я купим, но ние нямаме пари. И започваме да въртиме телефони. Обаждаме се на... Че е Борето Карадимчев. Купувам кола, моля ти се, не ми достигат 250 лева. Ние трябваше да се видиме за една сутрин с стотина души, от които да вземем по... някаква поносима сума. И след това се записахме тримата собственици. Всички предричаха, че още на третия ден ще се скараме смъртно. По видушка с една мадама, която цялата с едни бели одежди, цялата с дантели. И аз карам джипката. И изведнъж една кола спира пред мене, така много луксозна. И аз почвам да помпам. Почвам да помпам, тя почва да спира, но въпреки това приближава. И в този момент, от тук отдолу имало една туба с грес, която се изтъркалва и влиза под спирачката. И вече аз не мога да натисна, тя блокирана спирачка. И аз почвам вече да удрям, да приближавам, аз удрям, приближавам, удрям и накрая с цялата сила. Нали? И това, тубата с грес беше така. И цялата мадама, както беше, цялата с грес. А много я харесвах. Тъмън беше тръгнала работата и... Повече не е. Има, тя е била смазана работа до вече, бето бъде. Много хвърно става. From Norway with love. Е, бати ръгаците. Алора! От вашия филм, дали ще има полза, не знам. Но има една полза да научат хората как се правят питка. Питка се прави по този начин. Така да се направи, че всичко да е крайче, нали? Защото хората обикновено... Тъпите домакини е гладът правят като такова. А като се направи така на фъндът и става... Но ще пробвате и ще видите. Аз от казармата си спомням пък следната песен, понеже видях луната. Пееше Матю Матев от Стара Загора. Ела възмен, когато луната на огрей и славият запей, ела възмен. Понеже не може да се пее на чужди езици, хубавите песни ние ги превеждаме. И една много хубава Емеца Ноте, една италианска песен, беше преведена последния начин. Алеле сред нощте, а немате и още, язите чекам на тюшето до доваро. Ти не дохождаш, майка ти стара. Очи 15 минути са да им почеси вравим. За чужденците да им обясним. Така живеем в България. Вечерно време снимаме филми и вечераме. Това е цялата система. Ако ви харесва. А нема да чекам, чака зори. Заради значи твоите цари очи. Градуш ми, браш ми майката. И всичко спи. Язик е пушен цигара. И сега това, това е фондиотен, след това ще питат защо не съм дал награда на Наско Киряков. Баси майката, както се казва. Аз после ще разказвам, че специално заради филма съм се напил.
правил сметка, че ме бие. Обаче да фирма сега воля да ме да правя някой дивотия. Ама вчера ще били да ме снимате как падам. Георги, какви работи се случили, бе? Аз не ти пропусна шанса фестивала да носи твоето име. Добър ден. Добре дошли на последната пресконференция от програмата на 17-тия фестивал на българското документално и анимационно кино. Не бих искал повече да изпитвам вашето търпение, затова ще дам думата на председателя на журито за въвеждащи думи към обявяването на награди. Стойте, кой си отложите ръце? Никой. Пресконференция. Гледаш 8 часа и като те зажамата 2-3 дълги филма по 80 минути. А, и ето резултата от това. Резултата е от всичките тези дълги филми, нали? Вчера се напих и паднах, нали, си чупих главата. Много се оплачили хората и чак като видете, че съм хванал тази медицинската задника, се успокоиха, че ми е загорелото добре. Така че не дейте рискувате здравето на едно бъдеще жури. Друго, което искам да кажа, това е, така ми казаха, че имало някаква, имало някаква световна тенденция, нали, да се правят дълги филми по 80 минути и т.н. Сега, има толкова много световни тенденции, колеги, защо точно тази избрахте? Видите, преди сега, айде, ние сме жури, фанали сме се на хорото, ще гледаме. Обаче не дейте, колеги, забравяйте, че има и невинни зрители. Белонга, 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 страната на красивите мечти. Бате Димо, оператора, нашия приятел. Емокулар. Той, понеже много обичаше шкембе чорба, и сънува един голям казан с шкембе чорба, в който той седи до тук до шията и малко като се наведе сърба, обаче е прегърнал Невена Коканова и си сърба от шкембе чорбата. Куба, 21 дена до Куба, така сме плавали. Само, че беше по-голямо корабче. Тук, между другото, моряците под пътя 21 дена са. Ох, сега Куба, кубинките, ох, сега мулатките. И като стигнаха там, капитана вика, кой ще слизаш? И всички почнаха се отзвърят. Защо бе? За да не харчат пари, бе. Валута, валута да не харчат. В Куба беше много хубаво. Милан, нашия приятел, Бог да го пусти, сега той може би сега отгоре да ни гледа. А, да, сигурно, няма да, по-интересни работи на земята, нас да ни гледа. Не. Милан взема един флакон с шпрей, който прави снег. Нали, поне в Куба не се вижда ли снег, да им направим снег да видя, защото иначе някак да се занесем. И в хотела в Куба, иначе вънка е 50 градуса, жега, истинска жега, а вътре са надути едни еркандишени, нека е 13 градуса. Умирахме от студ. Да. Аз пех примерно до... тук беше еркандишен, обаче той обледенен. Нали? И облекал всичко, което имам. И тогава накарах Милан и викам, я ме напръскай от тази страна с това, с air conditioner, бехме пуснали бърди, както че бе. С изкуствения сняг. Нали? С изкуствения сняг, така, цели, а тук обладенено. Това и викам, викай Чарли Джони. И той, Чарли Джони, нещо страшно, нали? Те тичат, нали? Аз застанах. И за първи път видях на Чарли Джони да паднат бърдите. Е, защото дълго време не се... Бекте не, писали, не от съчувствие, ами... На къла ти се чудихме. Este domingo de mayo, este domingo bonito, este domingo de mayo, es un domingo muy lindo, sano, sabroso y cubano, como no. Sí, señor, que siembra su maíz, que este coma su. Ay, el que siembra su maíz, que este coma su. Ay, el que siembra su maíz, que este coma su. El que siembra su maíz, que este coma su. Tantaradira, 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 tantaradira.
там тири ди рам там тири ди рам там тири ди ри рам пам пам там та та ти рам там та та ти рам та та ти рам тири ди ри дам пам та ра ра рам там тири дам пай рам пам пам. Лелю, Златке, здравей, вижте къде сме. Ехе. Та, тука сме идвали на десетки, колко, най-малко 10-15 години сме идвали, всеко лето тука си бяхме. Да. И се при баба Злата, при баба Злата, при баба Злата, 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 баба Злата. И една вечер седнахме, викам баба, да седим да пием по една ракия, седнахме, пинахме това, но и от дума, дума, какво се разбра, че тя е с половина година по-стара от Джони. И тогава тога вече минахме на Лелю Злата, затова тя е Леля Злата, бивша баба Злата. И тук какво сме правили, ма дума не ни е казала. Аз спомням, че дворът беше много голем и имаше много, много бутилки. Бутилки от изпитото. Ами, нещо да каже, Леля Златка, спомня ли си нещо, ядове правили ли сме ти, какво е положението? Ми направите. А? Търпехме. А, така. Хубаво е, каме. А, Джеки, я се обадим. Той е поначало голяма част от живота си на телефона. Да, слушам. Е, тук са Джони, Чарли и Дъна, така, да, много по-дори. Ще ги поздравя. Е, мис Хем са живи, Хем са здрави. Кой да ги правиш? Да, добре, хайде, Чарли. Да. Е, на... не знам дали им стават, сега ще ги питам. От бърсите си? Да. Пита Оскар дали ви стават... А... Ай, да не кажа. Това е негов проблем. Той Оскар имаше една любовница, която беше жена на един виден приятел на изкуството. И една вечер тя не му идва на това, не му идва на среща и той се много така ядосала. Той така, такива работи го ядосват, а освен това той е ревнив. Нали, и отива до тех. Нали, и та на първия етаж и до има дърво. До... И той се покатерва по дървото, от дървото на балкона и вижда народния деятел на културата, чука неговата любовница. И тогава той с глава троши, троши прозореца, защото тук има един дълбок белек, троши прозореца, нали, влиза вътре и погва народния дятел. Вити ти, Ритото, край. Вити ти, Ритото. Ние с Оскар фактически сме работили може би 10 години, а сме направили само 3-4 филма за този период. Доста така бавна скорост, но той беше един от хората с страхотно вътрешно самочувствие. Ето го. Не дава нищо по-съществено да се каже. Цензор. Ние бъдеще почти нямаме. Ние говорим за миналото. Главно. Хайде! Опа! Здравей! Значи! Здравей! Те бе, маската ти не бе, маската ми се. Маската бе, къде си бе, маската? И колко деца имаш? На времето и не съм учила, не съм ходил на училище, без образование, разбираш ли? И затова не знаеш колко си децата. Децата мои са много. Малко търно, къде миш по Фелко, Боляро, Моляро, там голямо крушо навсякъде. Навсякъде. Просто не мога да ги изброя. Нето болките, нето децата, пък за онучите да не говорим. Ти мога да направиш и хорче да не ги изброя. Циганина, виж какво му е хубаво, той не е собственик. Той е свободен човек. Абе, Джонни, идваш Маркс. Какво може за добър? Нищо не мога да загрязи. Те нямат окови, защото са ги продали за старо желязо цигарите. Ha
Тук всичко е миш-маш. Всички сме режисьори и актьори. От единия филм, от другия, то се умешва всичко. Кои са на единия филм режисьори, кои актьори, какво ще... Нали тук го снимахме. Ето тук беше това, с кучето и котка. Милан и беше оператор, беше отсреща. Аз съм си както винаги, естествено, в телепата в пижама. И кучето и котката се мотат пред-назад и като се разиграят. Нали, това го правят 2-3 пъти на ден, ама не се знае кога. Като се разиграят, до нас на Милан. Телефонът идва, снимаме. И като се уморят, си легнат кучето и котката и тогава и ние си легнат. И понеже аз живея далече, те го записваха без звук. Трябваше да възстановим всички идиотски сцени отново, да късаме завеси, да бутаме печки, кюнци. Майка му изпадна в ужас. След приключване на снимките, това изчистили тук двете жени оправили и изведнъж, братче, се чува тук пак. Бам, бум, падат по люлей. Не знам какво си, че цято чупи ме пуска. И това като обаче... жена му като видя това на Джеки, излезе и повече не съм я виждал. Любовните взаимоотношения на вълнистите папагалчета са много нежни и финно диференцирани. Но те престават да ги проявяват, когато им бъдат създадени човешки условия за живот. Като ученик бягахме от училище. Къде ходи? Съдебната полета. Зала 13-та, разводите, всеки може да влезе. Да. Влезеш и вътре и си кеф. Седна си, топличко и спомням сега един развод. Много хубаво. Един човек е такъв измъчен и страдал, който работил в кон човека, печелил пари, ги носил тук, жена му ги харчила нещо. И жена му една хубавичка така, облечена прилично, якичка, така със самочувствие. И както така много възпитано адвокатите им, така непрекъснато се съветва. Да, да. Да. И изведнъж, той е дребен човечек, като казва, Куро! Нищо си ги дал, тия моите пари! Жената вика, ти ми донесе трипер оттам, ти такво! Аз съм от тези, които на 9 септември станаха септемврийчета, после ме приеха в РЕМСА, Работнически младежки съюз, и значи съм бил млад комунист. Обаче, как стана, не знам, попаднах в дома на Джони, там бяха Джеки и Чарли, пееха се песни от Бразилия, там се научих да танцувам също, разбрах, че танца не е задължително да бъде с определени стъпки, а можеш да импровизираш всеки стъпки. От време на време ми се искаше да попадам там и когато попадах, след това си казах, какво правиш, Ицко? Ти изневеряваш на своя кръг, на своите цели, на своята идеология, да кажа така. Минаваше време и пак ми се дощяваше и пак ги потърсвах. От една страна исках да бъда сериозен, дълбок,
и как да кажа, смислен човек, а духа на тримата с нещо ме теглеше. Край тях се усещах свободен. Свободен от всичко. Аз им казвам, отвънка хлеб и сол да ядем свободата. Свободата, най-скъпата е свободата. Това е най-скъпата, свободата. Начало с Чарли и с Джони, нали, така, така доста отдавна бехме решили да направим заедно един филм. Трудното, защото с това с Борели ние си бехме дигнали много високо летвата. Нали. И сега не мога да направиш един така, ама по... Нали, трябва да филма да е наистина да е... И доста така се чудехме, избирахме и накрая се спрехме на филм да направим за отец Иван от Нови Хан, който гледа там, в момента са 130 души, той се грижи за тях всеки дневно. Верно, че е лесно да се правят филми за лоши хора, както много хора правят. Предимно за лоши хора се правят, нали, критикува се недоразумението и глупостите в държавата и т.н. Трудно се, по-трудно се прави филм за добър човек. Нали? А Иван, отец Иван е точно такъв човек. Няма гребена, къде се сгубили гребена. Не мога ви нареша, а? Загубили се гребена, тия тук имаше гребен. Стоп така. Искаш ли да си ходим? Не. А какво да правим? Да гърмите пиратки. С какво ще гърмиме? С пиратки. А, добре. Ще гърмиме с пиратки. Ето кой? Не, ето кой? Това беше... Лало Гана, в джоба си отиде! Края на павилиона, ме спускат по едно въже с едни колела и минавам така ниско долу и от мене фърчи огън, разни бенгалски огньови и други фъшки фещяха и извикаха партийни другари да гледат как се снима. И аз като минах на тях с този огън и те се изплашиха и залегнаха всички. И мене ми стана голям кеф, всички попадах по земята, а аз минах на тях с огън и пушах. Страшно нещо е да и нямаш чувството на свобода. Чувството на свобода. Може да имаш чувство да си мизерен, да си нещастен, да си нещастна любов, не знам какво си, обаче това чувство да не си свободен, си е пало мамата. На някакво събрание, техно си дам на тези, нали, някой не нападнал за някой от филмите, нали, че той нали, пил така, не знам какво си, що си, и тогава друг там от началница станал и каза, бе, я ги оставете тези с кучешките имена, какво се занимаваме с тех, това са... Да, между другото, това не ни обиди, напротив, това ни зарадва, после ни разказаха, да. Защото явно те не мислиха за идиоти, което, знаеш колко хубаво беше. Работи, обаче не се знае кога ще спре. Той за нас не се знае, това не е само за... Не се отдаше само за камерата. А, така, дай сега. Абе, върти.
Дай, изправи! Заповядайте за опелото. Бог да го прости и мобилните на безвод. Това е еко-гребен. Това е еко-гребен. Писалка няма, обаче гребен, че винаги си носи като Тодор Живков. Пари не беше пипал, не знаеше какво, но винаги гребенче в джоба си имаше. Виждал съм го много пъти. А имаше и един колега, няма да го казвам името, което Джони казваше за него, че той може да шива само... Нищо няма да се чува твоята приказка, така че излишно се бориш. Толкова години филми правиш, разбери кога. Правиш филми, не знаеш, че като има трактор до тебе, каквото и да кажеш, все едно, че нищо не си казал. Какво ще кажа? Ти го каза, да кажа. Това стана въпрос за един колега, няма да му казвам името, за което Джони каза, че той не може да шиба, ако няма огледало в стаята. Защото той трябва да се види първо и тогава, като се погледне в огледалото, се възбужда и вече може да свърши работа. Иначе не става. Или не съм го казал това нещо, или съм го забрал. Това е началото. Ма тя, да кажем какво, че румба. Добре, кажи какво е. Румба пик. Французка румба пик. Направото, мое изобретение, няма пик. То не е французко, направо. Французка румба пик. Не е писа французко, пише българска румба пик. Хайде, все французко взема тогава. Там тарадирам, там тарадирам, там тарадирам, пам. Там тиридирам, там тиридира, там тиридирирам, пам пам. Там тататирам, там тататира, там тататирайрам, пам пам. Тиридиридам, там тарадарарам, там тиридам, пайрам, пам пам. Край. Повтаря се пак също нещо.